Здравейте всички! Ютубъри, майнкрафтъри. Аз пак час. Да, аз съм Виники 99 и... И сега с скина Iron. Да, бях влезнал с друг скин, защото тук някой играл с Виникит. Не знам кой, ама... Все пак и сега преди малко бях купил една къща. То ме пуска с 5000 лева, он я продаваше за 2500, за 1100. 1100. Махнах хареса, разширих го малко и сега тук с приятел оцеляваме. Развиваме се. Коя е тази песничка, бе? Не, тя не е хът. Кой викаш? Някак ми прати сервера, ма. Добре. Не знам. Чакайте, тъкмо накрива се нещо по-му боли, бачка такъв. Иначе без приятели е малко по-скучно, обаче с приятели е по-забавно. И така. За първи път снимам в YouTube, затова малко се притеснявам. Нали, дето трябваше да накара на тренировки този човек днеска. Не са се разбрали, защото тя работи в едно друго нещо, на едно друго място и днеска няма да карам тренировки. Така съм баща ми тръка. И снимаме клип. Да, аз съм го почнал дори, вече съм на втората минута. Да, бе, слушах това. Това, До сега говорих. както казвах, за първи път снимам в YouTube и малко се притеснявам, така... Абе, няма ти нищо. Отпусни като мене. Да, я знам, защото може някой да не им хареса, да почнат да псуват, бе, какъв е той, и такива неща. Надявам се да не правите такива неща. Прате, какво ти щете? Няма всичко. Много си лош. Знам. Някакъв ми прати сървъра, ма. Даже обиждаш лошите. Аз ти пратих сървъра. Не, някой друг ми беше писал сега един друг сървър, ама го оставих, не ми се гледа. Това. Сега, днеска ще оцеляваме в Майнкрафт. Мисъл, не вече той ви казва, че сме купили къща. Това го казах. Сега ще правим едно мостче, импровизирано мостче, до другия край на реката. Аз ще направя такива дървени полублокчета. Според теб колко ще ни трябват? Искам да е малко така по-широк мост. 2-3 стака. Направих... Също си по-скучно да не обръщаш внимание на феновете. На феновете им почва да става скучно. По-добре да говориш заедно и с тебе, и с феновете. Така че... Направих доста. Така като говоря, става се едно, че и ти си ми фен. Направих 7 стака и 2. Надявам се пак да събера поне към 10 фена, макар че едва ли е невъзможно дори 5 фена да събера. Невъзможно. Да, невъзможно е, прав си. Възможно. Всичко е възможно. Той построил някаква барака и ми я набута за 1100. Карай, все пак е къща. Как се пише с това се? Чай запълна. Сега. Оф. Ще влезна да си направя такива, да ти помогна. Дървени. Готово. Опа, обърках. Какво си направил? Ехо. Виж си парите. О, що пак толкова, бе? Дал си ми 110, не 1000. 110. Оу. Айде да не мрънкаш се. Ще станеш без пари, бе. Имам, колко имам? 4 и нещо. Аз имам 3670. Ще ти върна 220. Да, добре, става. Чай, мръти се малко там. Искам да първо тук да има няколко стъпала, нещо стъпала. Не се спряха да ми пишат, бе.
Направи са извън линия. Фейсбука ми е пошторял. Направи са извън линия. Чуй. Оле, Изключи гледай се Коста. Пише така, дето ти го казах. И той ми пише шо. И изведнъж Чулчев пише. По какво? Имахме домашни. Никой не се интересува от мен. Иначе. Освен мен. Така. Буфафа. Best friend forever. Ще дойдеш ли да помагаш? Да, и Ма няма смисъл да правиш такива, аз имам много такива. Около 7 стака. няма нищо. И аз не правих. Давай само назад. Е. Отстрани дай да сложим и някакви оградки. Да, бе. Ама после ще го разширим след малко. После ти да го правиш, но това така, аз тук ще го разширя с едно купче навънка. Защото иначе Всъщност да, с едно купче ще е по-добре. да има повече място за Аз минаване. ще я кажа, дай направо с две, ама и с едно купче ще е добре. Защото иначе с две купче ще стане много място за минаване. Да, чуй си. Значи, няма да е симетрично. Що бе? Виж как е там, точно пред оградката, пък тук няма. Както виждате, фенове, трябва да се грижите за къщите си. Ето бе, точно така е. Дай с едно купче по-нагоре да го направим, че като сложим оградата... Да бе, точно. Няма да стане. Виж, като сложим оградата, например, ще сложа дърво, как ще стане. Гледай. Отдолу. Така ли ми строи или... Ще сложим по още половин блок, че е готова работа. Да, и аз това имах предвид. Така ли ми струва или чувах линии? Да, тук при мен е. Това може при вас. Не, Може към вас да идва. да, баба ми. Дъртото тук, ама няма никой у нас. Няма ли? Толкова имаше Сега това скаш, що го чупиш? Толкова имаше, аз нямаше ясно. Сега това, що го чупиш? Нали викаш с половин купче по-нагоре? Нагоре ли, що? Защото виж като сложим дърво, какво става? Нали видя и сега преди малко? Половин куче сложим тук, където се слага оградата. Не може да те разбера. Да, знам. Виж сега. Това докъдето ще бъде оградата, просто само тук ще сложи по едно купче. Чакай. Значи там... Да, така. Тук си някакви лапи тук долу викат. По това време кой ще е навънка, бе? Много е мрачно. Те са прибират от училище, бе. Брат, какво става от 9, нали? По времето, какво даваха вчера? Утре се очакват дъждовена, дъжд и сняг. Време от сняг. Какво става днеска? Дъжд. Да. Имаше тук да ме пускат малко с парче. Колко време стана? Така ли ми стори или нещо гръмна? Да, при нас пак гръмна нещо. Така някакви гръмни пят. Колко време стана вече клипа? 8 минути, скоро ще го спирам. Добре. Мисъл, даже спри го това. Кажем сега, спри клипа на пауза. И когато завърши моста, ще ви го покажем. Не, още да го строим, като сме или... Чек, спри го, моля те. Да, ще спорим. Знаеш колко е интересно пак на феновете да Чакай гледат? малко, Аз спорим нещо. Ама, Хора, ще ви покажем моста, като го завършим, а сега спирам. на много ниско ни свършва. Ето това е моста. Свършихме го. Най-сетне. Той накара го свърши. И той е писал сори за моста, но не е или горе. Не бачи. Беше го писал, защото нали влизаме в неговата резиденция. Ама няма нищо, да са ни свързани къщичките, пък ако искат им. И... Ела малко, ела. Аре, ще свърши времето. И това беше от нас. Чакай. Ето защо ми взимало толкова кръв, аз съм безболния. Това беше от нас, дано да ви е харесало. И чао! Чао!